На стрелбите бяха демонстрирани поразяващите способности на няколко разновидности ръчни гранатомети с различни видове гранати, термобарични и осколъчни, както и с минохвъргачки с обемно детониращи осколъчна мина с различни калибри. Впечатление направиха изпитанията на боеприпаси за 100-мм противотанково оръдие и 122-мм гаубица. Всички боеприпаси са производство на родната военна индустрия. За първи път беше демонстрирана и продукцията на външна компания. Финландската Патрия представи своята 8-колесна бойна машина на пехотата, която порази своите цели в статично положение и от движение с 30-мм оръдие и бордовата картечница. Едно от предимствата ни е модулният дизайн, който позволява с лекота да интегрираме различни бойни системи, което вече демонстрирахме с три отделни разновидности, както и с различни комуникационни системи. Но сред плюсовете може да се посочи и местната продукция. Бихме произвеждали машините тук в България, както вече правим това по останалите договори. Военнослужащи и чуждестранни официални лица присъстваха на демонстрационните стрелби на Змеево. Сред гостите бяха представители на Великобритания, Алжир и Саудитска Арабия. Заместник-министърът на отбраната Анатолий Величков призна, че е впечатлен от видяното. Прекрасната организация беше допълнена и с едни впечатляващи стрелби от нова категория боеприпаси, каквито видяхме и на Вазовските машиностроителни заводи, такива видяхме и от Аркус, от Дунарит, от Ахелой. А разбира се, като завършик, интереса на нашите военни, пък и на мене като част от политическото ръководство, беше привлечен от демонстрацията на способности на Патрия АМВ. Като успех оцениха стрелбите и организаторите.